Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Оговорихме се, че тази среща ще има своето развитие, другата седмица. Просто трябва всеки една от страните да се свърши дадени задачи. Ще има и друга среща, предполагаме в най-кратки срокове, но лично аз се надявам, че още другата седмица ще бъде тази среща. За стадиона ли ставаше? Само за стадиона, да. Знаете, че това е мечтата на всички нас, бих казал и на голяма част от пловдивчани. А също и на община Пловдив. И на община Пловдив, естествено, защото без нейната подкрепа в момента е трудно. А можете ли да успокоите, да кажем, феновете на Ботев, че нещата ще потръгнат? Затова са тези срещи. Ако нямаме оптимизъм, няма да ги правим. Но понеже сме оптимисти, че имаме изход от дадена ситуация, в момента нашата задача беше да запознаем община Пловдив до какъв етап сме достигнали в нашите разговори, докъде сме докарали нещата и от тук нататък партньори, вариантите, за, вариантите за по-бързото осъществяване на всичко това, което до момента е свършено. Поставихте ли си някакви срокове? Казаха, ще има развитие на срещата и двете страни трябва да свършим някои неща, които си поставихме като задачи. Като ги свършим, на друга седмица пак ще направим една среща, за да видим как върват нещата. А концесията не е застрашена, не? На този етап не се коментира разваляне на концесионния договор. Мислим различни варианти, но етапът е такъв, че не е за споделяне с широката общественост. Когато имаме изчистен вариант към какво се върви, със сигурност това не е разваляне на концесионния договор. Ще има ли стадион в крайна сметка? Работим точно за това нещо, за да го има стадиона. За това се срещате да бъдат положителни. Но както господин Тютюков каза, много е ранен етап още в момента, за да ви кажем нещо категорично по въпроса. Работим по въпроса стадион Ботев да го има. Чисто теоретично до година може ли да има някаква новина в тази посока? Чисто на нас всички не се иска това да се случи, може да има такъв. Работим по този въпрос. Надяваме се да не е само теоретично, но и практично. До година. Може още тази година да е новината, но... Като господаря на ефира, обещано. Не, не. Никой не поема такъв момент. Има неща, които ще бъдат казани на по-късен етап. Аз лично, ако ме питате, съм доволен много от срещата и съм надявал по-положителни емоции от пътната. И община Пловдив е доволна. Всичко това, което е свършило ръководството на Ботев към този етап, въпреки нелекия момент. Така че и ние сме оптимисти за по-нататъчните ни общи действия. Благодарим, колеги. Извинявайте, чакай.